Деси по 12-ката. Как е, Деска? Крачетата как са? Боли. Натисни тогава. Руменчо по 12-ката, как е, Руменчо? Съм карал на 12, аз карах петица. А, това е 12-ката. Хайде, Деска, диагонал, както се учихме. Деси по стойка. Стойка Деси, стойка Зори. Диагонал. Добре, точно така. С крака завивай, не с щеката. Добре, сега завой на другата страна. После завой на другата. Давай, пускай диагонал малко, много бързо завиваш. Пускай диагонал. Диагонал. Лесно ти е да го кажеш. Ама не ме слушаш. Давай, пускай напред и завой. Чакай да има тази машинка, откъде ще? Тя ще си намери место, давай. Диагонал. Давай сега към мене. Диагонал. Добре. Сега. Тук искам широки диагонали на равното. Давай сега. Успоредни ски в диагонала. Точно така. Отваряш другия завой. Добре, блъсни малко, дай скорост. Тук широки диагонали с успоредни ски. На езика чувстваш ските. Точно така. Не завивай толкова бързо, пусни малко диагонала. Дай сега, диагонал и пускай. Събери ските успоредно. Не завивай! Значи ще ти шивам с щеката, ако завиеш. Давай сега, завой, диагонал, пусни, не завивай. Не завивай. Давай сега, пускаме успоредни ски към Зори. Виждаш ли я? Леко блъсни, точно така. Давай. GoPro стоп видео.